орден Шен де Рютисяр и нейният партньор Константин, в настоящата си колекция обръщат своя поглед и към стила на Берлин, но от първите десетилетия на нашия век. Необичайни материи и неочаквани решения превръщат колекцията им в поредният екстравагантен свят, в който заживяват нестандартните манекени на провокативния тандем. По традиция и тази колекция събуди истински вулкан от емоции и у експертите, и у лаиците.
ролята на изтънчената диктаторка, наречена мода. Скъпи приятели и почитатели на това наистина необикновено изкуство, в навечерието на 2000-та година, в времето на пътешествията в киберпространството и на омаята на виртуалната реалност, дизайнерите Кристина и Константин обръщат своя поглед не към това, а назад към романтичната носталгичност на отдавна отминали епохи. Нека днес отново заедно с вас да се пренесем в техния въображаем свят, който те заселват със своите нестандартни видения. Случайен или абсолютно закономерен е завоят от експерименталната към висшата мода, който осъществява дизайнерският тандем Кристина и Константин. Едва ли отговорът на подобен въпрос може да бъде категорично еднозначен. Не само защото в досегашните си експериментални колекции те изключително успешно включваха елементи, характерни за висшата мода и нейната сугестия, а в сегашната си, освен това, откриваме отново експеримента и провокацията. Факт е, че за първи път творческото дуо пресъздава и образа на жената вамп – чувствена, фатална, хладна. Колекцията Слънчево затъмнение поставя много въпроси, като основният от тях е за точното определение на стиловите характеристики на висшата мода. И макар у нас все още да няма категорично заявено присъствие на висшата мода, има заслужаващи адмирации и опити да се създават образци, доближаващи се до нея. Нейната липса не е обусловена от липсата на талантливи стилисти, като творческото дуо Кристина и Константин, или пък от това, че те са бедни на идеи. Основната причина всъщност е друга. Този тип мода е предназначена за хората с големи финансови възможности и се създава от такива. Така че новата колекция на Кристина и Константин заслужава адмирации, независимо от начина, по който ще бъде определена тя – експериментална или висша мода. Впечатляващи в ревюто бяха и аксесуарите, изработени специално от Кристина Хаджиева.
Надявам се, оценихте по достоинство неординерните предложения на творческия тандем Кристина и Константин. Но нещо повече за самата колекция, защо точно слънчево затъмнение, какви са новите ангажименти пред Кристина Хаджиева и още други интересни въпроси в интервюто, дадено броени минути след финала на това ревю в Централният военен клуб в столицата. Затъмнение, което очаква Кристина. Доколкото разбрах, ще бъде през август и ще се вижда от нашото Черноморие, и то безупречно. Така че смятам да го посрещна там, на вилата на Августин Пейчинов, и може би ще направя едно ревю нарочно за целта на самия Римски форум. В такъв случай това ревю представляваше очакването за слънчево затъмнение. Усещането за затъмнение. Еклектиката на затъмнението, очакването на затъмнението и перифраза към моята любима сцена във филма Фаринели. Тогава, когато Фаринели замества слънцето за краля и пее за него, когато има слънчево затъмнение. Това е една реминисценция към сюжет от филма. Вашият творчески тандем винаги е изграждал един изящен микс от различни епохи, но за първи път вие се обръщате към една друга епоха, Берлин от първите десетилетия на нашия век. Защо този в общи линии необичайен избор? Първо, защото Сара Леандър е една от любимите ми певици. Положих така доста време да изуча някои особености на стила в това време на обличане, на светско представяне. Допаднаха ми някои тенденции, смятам, че са много декадентски, че подхождат на това време, в което живеем и в което създаваме това ревю. Това е просто една реминисценция. Ако щете, една стилна фриволност. В такъв случай можем ли да приемем, че целта е едно бягство от действителността? По-скоро един начин да направиш действителността по възможност по-красива. А Кристина, вие заедно с Константин не се ли страхувате, че бихте могли да бъдете обвинени в каквото и да било? Това си е проблем на другите, не е наш проблем. В крайна сметка, много от нещата, които видяхте, са уникати, изработено собственоръчно от мен, от бижутата до обувките, а в нашите времена на технологизирани, поточни там линии, свръхскъпи машини, това не е за пренебрегване. И накрая на нашия разговор, вие утре заминавате за Тел Авив. Каква е причината? Имам премиера на Моцартови ансамбъл, който ще бъде облечен с 30 моя жустюкора в стил 18 век Моцартов ансамбъл. Така че тези красиви костюми са предназначени за този оркестър и са изработени по специална поръчка. Благодаря ви. Присъстващите в залата бяха впечатлени не само от необичайните предложения на творческият тандем Кристина и Константин, но и от уникалните фризури, които бяха в абсолютно съзвучие с тях. Те са дело на новата творческа формация, новите артисти към Асоциацията на фризьорите в България.